fucking truck. Здравейте хора, аз съм Game Master VG и днес ще започнем поредица на Survival с Вики23. До мен, кажи здрасти. Здрасти. Също така ще има и отделен свят, обаче няма кога да. Такова. И ето тук пред вас натискам Create World. С малко чит. Без чит. Ето Create World. Кога е дарен? Чакай бе. Къде ти идваш, ма? Диамант. Дали го бием, да си взема диаманти. Не знам, а хората не знаят за какво го ще не са ми виждали скрин. Не искаш и да го видя. Като те убия. Чакай. То ще читва диаманти. Options. Аха. Чакай, трябва ми... Виж как ми краде дървото с мотания? А да ми върнеш дървото. Какво ще кажеш? Сега нямам дърво заради теб. Имаш още цяло. Какво? Аз имам и храна. Абе, на колко ми е difficult? И си безполезно. Дадох ти дървото. Аз ще Къде тръгна. пилета? Аз затрих пилета. Пиле! Имам само пера. Аз па си намерих дърво. Защото аз го оставих там. Държи си. Виждам и овца. Аз виждайте. О, видяхте? Сега ще ти изям пържолата като теб. Отрових за! Фака! Защо не обръщаш, бе? Ей! Джико! Заблузи. Ама виж? Защо ми бузи, бе? Защото аз го хакнах. Фактически не си ме уби. Ами излезна от играта. Не, сега не съм уби. Да, ма си взема. Да. Има и пиле. И замък. И още една овца. Аз си намерих крафтик. Това е моя крафт. Вече не е И твой. имам, аз имам залегло. Да, ма няма да си. Имам и намерих и кравела. Не идвам сега само къде си търша, като си подскачам до теб. Ето даже и цветите нас. Защото някой цвете ми падна в ръката. Защото аз го щупих. Леко дупка! Аре да оцеляваме в дупка. Ето. Искам да взема на крава. Крава. Опа, без да искам, не съм искал. Цвете, пред теб! Що ми избяга, бе? Сега къде си? Аз не мога да излеза. Търся крава. Тя умре. Ти си умрял. Аре, крава обегай. Ма тя умряла, ма. Я! Ти намери. Да, ето тук падна в кинев. Мене удари. Не съм те ударил. Мене удари. Не съм те ударил. Ами кой Херобрайн е дошъл? Може би. Херобрайн се слушал. Еш как ме бие, бе? Качвам се, бе. И си взех. Взех си някаква така... Кожа. Аз си... Дай ми някаква. Ето там има крава. Аз нямам меч, аз не мога да ги... Ми те са общи неща, ако не знаеш. Дай ми меча. Имам един меч. Тук има преди да.
нищо не го вземам. Защото забравих. Защото си тъп. Аз сега не мога да си презаредя живота заради теб. Как да си презер? О, зомби с броня. Гони мен! Ето как ме гони, бе! Не го бих към мене, бе! Иди си живот! Дропна ми и това. Бронята. Дай ми я! Топа, гледай как си смешен, бе! Дай храна! Виж ми живота! Виж! Дай ми поне... това енчанто на... Това е за мен, другото ти го давам. Не, плати по куците ми даш! Аре, бе, човек, дай Това, ми го! я да видя какъв енчант. Protection 2. Дай ми го, бе! Излязна ми от игра. Как съм излезнал? Ще ти пише Вики 20 и дай. Какво да знам? Що ми? Дай ми го, бе! Капанар, дай ми поне това! И без това ти си за Diamond броня. Ти си с Diamond броня. Да. Аре, бе, човек, Ще ти дам оста. Да, те бокуците. А кой го уби? Да, че то гонеше мене и аз може да си го убия. Що го не уби? Защото ти го подгони и аз така не можа да си го убия заради теб. Що не искаш не, аз си ги сложа. Аре, бе, човек, дай ми ги. Ще ти дам само това, където е за тялото. Останалото си остава за мен. Добре. Докато енчанта е полезно. Къде си? Не знам, аз загубих остатък. Ето, бе, за тебе съм, бе. Не ти, бе, загубих остатък. За 5 минути. Сега ще намеря това, ето къде. Аз го взех. Къде? Там. Чакай, бе! Не ме убивай, че съм на един. Трябва ми печка. Не ми трябва храна. Еми за това! Нещо ме удари и бай-бай. Трябва ми бързо. Аз имам две. Ама не е красно. Къде ти? Паднах във водата. Давя се. Видях. Ще ни трябва и въглища и направо сме Ема много е зле. тази дупка, бе. Ние сме много зле. Абе, знам. Тук ще сложа на резерва. Едно, две, три. Ще хода на... Къде ми отида за... What? Нали имах дърво? Такова. Да, бе. Така. Аз си оставям тук за дърво. За крафт. Аз разглеждам мина. Едно легло. Така. Там мина няма Така. никакви. Отивам да взема малко. Тук в тази дупка Ние си направим. няма пещери. Бетонки. 3, 4, Я направи един крафтинг тейбъл да го служи там. 6. Аз съм това. Не горе. Не мога. Искаш храна, искаш крафтинг. Да, и аз ще се дам. Аз сега имам за печка и се качвам. Аз го нямам. Като го бия, дразни, че съм не дарал за. Опа. Ще си изгоря. Не ми дропна ничо. Имам 6 откара. Аз ще изгоря и мечото не става. Хей, дай ми нещо. Аз взех пилето. На теб ти се печат по. И аз обидвам да ги фанавиш. Има и крава тук долу. Знам, аз се зове. Та малка крава. Нямаш печката ти свърши и не пече. Спече само на бързо. Еми, земя и изяш. Изядох я. И ми само още гладен и ще ми Не си изпекал мечо. Ти ми не трябва. Да, бе, кога ти пече? Чакай. Има и още дърво, ако не виждаш. Аз знам как да направим чашко. Да, всеки знае. Може да не знам. Ай, стига мобила, е. Не съм, този път не съм. Да, че ме удари да си взимаш дърво.
И аз копаях дърво. Така и хора, това ще е края за този епизод. Абонирайте се, споделяйте, харесвайте и чао! Swear I won't fall till I die.